Днес направо се сливам с помещението с тази бил пловер. Днешното видео се очертава да бъде много интересно, защото съм си поставила едно предизвикателство сама на себе си. И то е да се облека като Виктория Бекъм с покупки до 30 лева. Огромно предизвикателство, ако питате мен, но със сигурност не е невъзможно да го изпълня. Вярвам, че човек може да изглежда добре, без да харчи супер много пари за дрехи и аксесуари. Самата аз не робувам на марките, общо взето купувам неща просто, които ми харесват и които ми седят добре. И не е задължително да купуваме скъпи дрехи или да робуваме на някакви много хай-енд марки, за да изглеждаме като супер звезда. Така че днес ще се опитам да ви го докажа, като във видеото няма да съм сама, ще имам помощ от приятел. Много е цапнат в устата, така че съм почти сигурна, че ще ме гледа изпитателно, когато подбирам тоалетите. Но пък се надявам да ви помогне, когато нещо не му допадне. Така че останете с мен до края на видеото, надявам се да ви е полезно. Да тръгваме тогава. Хайде. Намирам се вече пред магазин Мания и чакам моя помощник. Предизвикателството става все по-голямо, тъй като излязва лятната колекция, което означава, че визиите на Виктория Бекъм ще бъдат по-летни. Надявам се да се справим. Ето го и моят човек. Здравей! Здравейте, как сте? Естествено идвам за помощ, но си помощник. Здравей! Здрасти, аз съм Ети. Абедино, приятно ли? Готови ли сте? Абсолютно. Малко трудно предизвикателство, знаете ли защо? Защо? Ще подбираме летни визии на Виктория Бекъм, което за мен е голямо предизвикателство, тъй като има нова колекция. И... Значи аз това го правя за закуска, няма да се изясняваш. Дай ги насам. Точното място си. Дай. Не. Как не? Нестина ли е не? Не. По-скоро, Виктория. Аз съм малко непохватен, но по сметка на това стила ми е остър като нож. Като на Виктория? Да. От 1 до 10, Виктория. Само че е стила малко, трябва да го пипнем. Да, да, стига това за накрая сега. Добре, вземи го. Прибирам. Знаете ли защо ми беше необходима помощ? Защото аз обичам розово, обичам не. Пантера. Виктория обичам розово, косми. Не. Не. Не, нали? Не и днес. Не и днес. Не и днес. Добре, ще ми да действаме, да пробваме и какво стане. Айде. Така, аз съм подбрала някои визии, надявам се ти да си подбрал, защото я намерим каквото съм намерила. И аз съм подбрал. Идеално. Това доста ми допадна. Много е добре. Шик. Стил Виктория Бекъм, точно. Идеално, да ной да ми отива. Класическа Виктория, почиваща. Така, нали, тук няма снимки, няма тя въобще абсолютно. Да. Ето така, горе-долу това съм подбрала. Така че, нека се вземаме за работа, защото имаме да... Като съвет, което мога да ти дам, за да изглеждаш наистина като Виктория, винаги сериозно. Гледаш всичко с едно не е достатъчно добро за теб. Боже, просто това гледаш така. Трудно. Безизразно. Е така. Ето това. Пробай един поглед, Виктория. Да, да, точно това би направила, Виктория. Точно наистина ли? Тоест наистина. Е по-важно поведение, отколкото да, дрехите. Да, да. Каквото и да сложиш, ако изглеждаш весела, няма да го докараш на Виктория. Оле, защо избрах Виктория? Аз по принцип винаги съм весела и усмихната. Сама си го избрах. Сама си го избрах. Ами това не е много зле, може да го докара в стил. О, то даже си отива на едната визия, която едната визия, подбрали. Да, цвета. Много ми харесва. Мисля, че дори ще ми стане. Я видим. И аз мисля, че да. Ако не. Ако не, ще изберем друго. Не. Ако не, не. А това в какъв стил е? Чакай да показвам на камерата. Става ли? Ами, Виктория би казала, че okay. Say yes to the dress. Say yes to the dress, I mean, yeah. Тоест, става, ама има и по-добро. Да. Има и по-добро. Аз тук видях още едно, чакайте сега. Е, тука. Опа. Та, лъскавко, малко. Но това е за Виктория Кежуал, както така ли? Да. Виктория Кежуал, мисля, че е окей, да. Добре, нека ги заделим и да видим. Това би било добре. Ако искаш да вкараш разочарованието си в него, да. Иначе, не. Просто не. О, Вики. Вики. Така, трябва да стъпиш тежко с конжон и черно. Видя. Два гласа за Вики за това. Да. Добре, на мен това ми хареса. Казваме да. Ето, погледнете, това е наистина Вики. Тук вече и аз усещам вайба. До сега нещо да се губиш. Значи и това, значи ти можеш да разгледаш два варианта. Така. Два кожените поли. Както разбрахме, Виктория Бекъм и кожени поли вървят ръка за ръка, така че намерих още една.
Още нещо намерихме, между другото. Намерихме и още нещо, обърни се. Това е сватбената рокля на Виктория Бекъм. Така че, ако ти намерим един Дейвид. Ами ако намерим един Дейвид, ама чакай, че почна да изпускам неща от притеснение. Още мирише на пресен развод, така че офертата пари. Пари. Що? Това е нещо, което Виктория носи деним. Това е дънки. Това са дънки. Това изкривяването на Бургас, но от дънки разбирам. Не, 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 хайде, ела с мен. Ами доверявам ти се, очевидно аз искам да се облека като Антоанет Пепе, като Виктория Бекъм. Не, не. Бохо, Виктория Бохо, но. Виктория не. Виктория не носи Бохо дрехи, това и аз го знам дори. Връщаме. Така. Мисля, това е все по-трудно, между другото. Толкова много избор, пък Виктория малко неща би избрала. Да, Виктория е доста трудна като личност. Мисля, че в Thrift Shop-а намерихме нещо. Тук Прада ли пише? Тук пише Прада. Виктория може би ще одобри. Да, лейбъла. Виктория хареса Прада. Да вземем, да го вземем. Да. Сакото си сако за Вики Бекъм. Много рядко нося така. Трябва да носиш, когато си нея. Ето те една видна Прада. Да. Кожата, your Prada, they're nada. Да. Mm-hmm. Your Prada, they're nada. Mm-hmm. Само сега сачки от нас. Не, не, до края на деня, моля ви, обучете ме нещо, направете. Ти ще се научиш на този пазар днес. Продължаваме нататък. Става все по-тежко. Хайде. Това го носи от много далеко, за да кажа, че не е Виктория. Опитвам се да намеря широки дънки. Както разбрахме, Виктория носи само деним от кръста надолу, така че търсим широки дънки. Имаме фанелка, която мислим, че ще й хареса. Аз поне така си мисля, Понко още нищо не е казал. Крия я все още от него. И търсим черен панталон. Сега ще намерим. Здрасти! Да видим. О, не. По-скоро за Виктор Бекъм. Виктор. Така. Взел съм няколко аксесуара, докато ти търсиш другите неща. А, това е готино. Да, този го видяхме. Да видим този как ще стане. Ами да не ми седи, нали съм Виктория сега, доста, играем доста на Виктория. Доста стил. Идеално. Като видя Animal Print и просто ръцете ме сървят, как да го обясня? Вие тук тотално ми срязате пилата чесалка, и желанието. Замисли чесалка за ръце, защото Animal Animal Print... Animal Print, не. Мислиш ли наистина ли? Не, без. Моите помощници са on fire. Аз просто седя и само им подавам и взима. По-скоро се стремя към панталон. Yes. А, какво е? Взимай! Взимай! Значи, взимай, супер! За дъждовен ден, Виктория Бекъм. Вече съм сама за последните артикули, които ми трябват. Мисля, че моите помощници се справиха повече от отлично и успяха да ме възпрат, защото розовото просто кипи в мен и искам розови дрехи и штампи, но не днес, както ми казаха много пъти. Търся boyfriend jeans, тъй като има една визия Виктория, която много ми харесва, изчистена бяла фанелка, кайсулени дънки и топчета. И какво друго ми трябва? Някакво по-тънко, което да става за по-хладна лятна вечер. Или така, началото на сезона. Така че това остана. Така, вижте колко много неща има. Някои от тях са тотално не. Просто искахме да ви покажем какво не би сложила Виктория Бекъм. Като например това и това. И може би това. Това, това е нещо като пижама, може би за нея. Не, не, даже не. И за пижама не става. Така че много от артикулите тук просто не са за Виктория Бекъм. Прекалено бохо му, прекалено съвсем друг вайб. Да. Така че нека започваме с въобразяването. Готови ли сте да видите българската Виктория? Ей! Виктория! Браво! Признавам, това са най-неудобните обувки, които някога съм носила, т.е. определено мисля, че са Виктория. Може да покажем ъгъла все пак, в който са? Нещо като обувка за ски. Или като крадец. Крадец. Крадец на мода. Браво,
Радович на Остре. Вече съм себе си, липсваше ми да се усмихвам. Сега съм на касата, искам да видя колко ще ми струват всички тези визии. Както ви казах по-рано, искам да се облека до 30 лева, като Виктория Бекъм, но имам 3 визии, т.е. имаме 90 лева на разположение. Нека видим всъщност колко ще ни струват тези дрешки. Здравейте! Здравейте! Имам и едни очила. Чудесно! Карта Мания мобилно приложение. Какво получавам, ако имам тези неща? Ако си изтегляте мобилното ни приложение, освен че ще получите 30% отстъпка, при всяка покупка на 10 лева получавате една точка. 10 точки, ваучер за пазаруване, стойност 10 лева. Чудесно, тегля приложението, давате ми карта, въобще всичко. Чудесно. Тоест, колко би струвало, ако да, имаме приложението, сега ще изтегля. 48,12 плюс 10 лева очилата. 58 лева и 12 стотинки, вие всичко. Значи имах 90 лева, мисля, че се справих повече от лично, т.е. можеш още една визия на Виктория Бекъм да добавя. Имахме още няколко в пробната, обаче решихме, че са прекалено много, така че съм много щастлива. Добре, ще се върна. Поздравя лично за този успех, страхотно се справя. Съблюдавах процеса от начало до край. Цял ден ми пречеше, появяваше с където не трябва да се появяваш. Какво? Защо не си почнал с... Аз задавам те питам, каква беше моята задача всъщност, защото забравих. Джон Траволта ли трябваше да възпроизведа? Джон Траволта, може ли да танцуваш? Харисън Форд ли? Джони Майкъл Деп. Джексън ли? Не знам. Може ли да танцуваш, питам. Джони Деп ли? Да танцуваш, можеш ли? Да, сауса. Тоест няма как да си Майкъл Джексън, обаче виж Джони Деп. Можеш да го докараш? Можеш ли? Значи карибски приятел трябва да играе, така? А, не. Джони Деп, който се разхожда по улицата и е супер готин, с очилата, крие се от папараците, този Джони Деп. Не е роля на Джони Деп, моля. Истинският Джони Деп, може ли? Аз видях обаче, че излага малко, беше взела някакви помощници, така че аз искам да се възползвам от същия лукс. Не съм излагала! Бяха по-хитра просто. Добре, колко време имам за това нещо да се случи? Час, час и половина. Мисля, че имах температура току-що. Айде отивай, да не си самотал около мене, като е така. Мука на мед. И какво се казва? Нещо такова. Се тая. Не ми се получи, обаче и на тебе няма ти се получи. Айде. Good luck. Надявам се да сме били полезни с това видео. Аз да и моите помощници, които в момента си почиват, тъй като очевидно Филяк ще ми ги открадне сега. Аз имам още въпрос. Извинявам, ще прекъсвам. От целия магазин ли мога да си избера дрехи? Лятната колекция, но може тук там е нещо да си подбереш, ако все пак ти е студено. Да се взема за вкъщи, да се го носим. Какво правиш още тук? Нямаш време. Времето. Ще видим следващото ми видео. До скоро!